И дали той с Марио такова играе и с Габи и те го грифат целия. Обграждат го и му пускат лава. Да, знам. Как преди човек, аз и Боби и Гош сме тук на лар парцели и той спадна в някаква дупка, аз го залиям с вода и го закопавам. Той не дей, ще се отговаряйте ми тук. В тази дупка сега да знаете, че ще има авент малко. Авент. Вече имаме 5 стака с диаманти. Така. Ето вътре има авент на кол, на такова, една пържола, една колба. Един диамант. Имах и още 20 диамант. Да знаеш, че вътре в тази дупка има диаманти, ако искаш влезни. Миро, метна един. Геца, ела. Даже цели 5 диаманта хвърли. Заклещи. Аре, бе, Геца. Къде си, бе? Къде се заклещи? Ела, ето тук. Ето, Чакай, Миро. ти си паси. Ела, ето тук, ето така. Аре, ето така. Тази дупка. Аре, бе, човек. Идиот! Идиот, виж, бе! Ташако, върни се! Ето тук, бе, виж къде съм аз, бе! Паси ли? Губен човек, не съм виждал. Виж, ето пред това се изкачваш, бе. Тук ли е? Ама гъл е! Паси, за пръв път виждам такъв идиот. Вътре. Да, видей. Ела има и... Ела, бе! Къде са? Аз имам диаманти, 3 стака, 4. Абе, не, бе, ела има и евент на перли, на стъкло и енчантнат меч на Давид. На вълна, на камъчно. Ето и Soul Sand Metal. На дърво. Чакай, бе, не я запълвай, бе! Аз ще отворя с дъма кирката. Защо да не ми си пита вода пък? Отваряй я. Защото на Миро номера го знам. Аре, отваряй я, бе, човек! Че... Искам още да отвърлям. Миро, пази се, защото те знам къв си. Айде, отваряй, имам още. Ога, човек, дай още малко. Аз ще му убиете, бе! Стига е, Коки! Не, мани го! Мани грабва, брат! Не умираме, човек! Чай си поигра малко, цей си видно. Аре, махнахме го вече, бе. Това път наистина не се базикаме, махнахме го. Миро, повече базици няма си правим с него. Добре, бе. Вече няма си правим базици с него. Ние нищо не правим в момента. Това беше всичко. Да, браво! YouTube фенове, видяхте малко полезни съвети как да прецаквате своите приятели. Гетста умре! Гетста умре! В дупката. Да. Умрява! И ми заминаха айтеми. Няма му взимаш айтемите, Миро. Че тогава... Не. Чакай, аз ще отворя. Ето я тук. Има още. Миро, я прокопай това дърво, бързо. Че там също има айтеми него. Аре, прокопай го дървото, бе, брат. Миро, върни му бронята веднага. Това е моята... Одеве, когато му взех, ми се багна и взех един път и му ги върнаха. Той беше с честплейт и го туши. Fuck you, бе!
Кой сложи гравел пак? Не знам. Значи, Има един админ. Миро, Ай, манете го е! опитваме се. Бачек добре, че бях аз. Миро, нали го видя оня педерас? да, И нямам паржоли. Човек, повярвай ми, няма те излъжа. А това не е такива, искам такива. Знам какво е това, че те Миро, го че се бе. чавнати пържоли, бе. А, една идея ми даваш. Сигурно им даваш ми един стак. Окей. Ма трябва да дадеш 5. И тогава ще ти дам, ако искаш един стак дъва блокове. Неща. Искам само една и там паржоли. не дай фърля гравел. Не дай фърля гравел. Чакай. Извинявай. Гравел се го връща. Знаеш колко трудно беше да си го намеря. Дец си пак ми изчезна. Да. Той е като някакво нима. Като само го убиват. Загубих си храната. Не, нищо. И без да не я ползваш така че. Аха, няма полза. Опа. На мен не ми се играе. Къде замина, бе, Мирка? Не знам. Това беше всичко, YouTube фенове. Аз съм Крафтер Up. Това е Widmaker. И Геца, който е прецакан от всякъде. Довиждане.